Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Bulgarian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Мъж разговаря по телефона със своя стоматолог. Кога ще отиде той на стоматолог? Извинявам се, но можете ли да отмените часа ми за днес? Разбира се. Желаете ли да го смените за друг ден? Да, може ли за тази събота? Предпочитам да е сутринта. Опасявам се, че тази събота сме напълно заети. Може да ви запишем за следващата събота обаче. Много е далеч тогава. Възможно ли е за късния следобед с четвъртък? Да, свободно е и от 5 и от 6 часа. Разбирам. Нека тогава да бъде от 6 часа, моля. Разбира се, няма проблем. Кога ще отиде той на стоматолог? Мъж разговаря по телефона със своя стоматолог. Кога ще отиде той на стоматолог? Извинявам се, но можете ли да отмените часа ми за днес? Разбира се. Желаете ли да го смените за друг ден? Да, може ли за тази събота? Предпочитам да е сутринта. Опасявам се, че тази събота сме напълно заети. Може да ви запишем за следващата събота обаче. Много е далеч тогава. Възможно ли е за късния следобед с четвъртък? Да, свободно е и от 5 и от 6 часа. Разбирам. Нека тогава да бъде от 6 часа, моля. Разбира се, няма проблем. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.